Ти? Коста? Що е за работа пага? Днеска фирмата има празник, Какъв? Слушай сега, имам идея как да разработим кръчмата. Трябва да направим промоция. Чакай, къде са прилежда, бе? Не. Ванка, с нощи цяла вечер не съм спал да мисля схеми и стратегии за това как да я разработим тази кръчма. И сутринта, като се събудих, влязах в интернет и първото нещо, което пишеше е промоция. Казах не. Ама Ванка! Хуай! Ето ти промоция. Сега доволен ли си? Доволен съм, ама не изцяло. Що? Сега имаш хубава промоция, Да. обаче трябва хората да узнаят за нея. Кой имаш предвид? Трябва ти реклама. Нали хората трябва да разберат за тази кръчма? Радиа, телевизия, спотове, флаери. Как иначе мислиш тази работа? Как ще разберат хората за тази кръчма? Добре, ама как? Кой ще го направи това нещо? Май добре стана, Доволен ли си вече? Да, ама не изцяло. Що? Защото сега с този билборд ще привлечеш много хора. А виж колко маси имаш само. Колко са? Мисля, че са достатъчно. Ей го, лятото дойде. Ще трябва да изкараш маси отвънка. Да има. Къде ще ги изкарам тия маси? Вънка няма място. Как къде бе? На кръглия бар. Ето мисля, че вече нещата се получават. За прилича на нещо. Аз ти казах, бе, цяла вечер съм спал. Някакви други стратегии и схеми няма ли? Аз съм ги позабравил вече. А чай сега ще мине. Човек, какво правим, човек? Не трябваше да играем стратегии, трябваше да гледаме стратегии за кръчмата. Чакай да сейфам само, чакай. Ма имаш? Имам, да. Дай му. Първи клиент, рекламата работи. Добър ден, какво ще желаете? Не, мерси, нищо, аз само автобуса изчакам за малко, нали? Защото гледам, че вънка май ще запали и нали съм на малка вече. Добре, ама докато чакате, искате ли да ви дам... Не, мерси, аз не пуша. И вече ху. Вече ху.
че пак не си на работа. Всичко тръгна много лошо. Те спъкни ми път са виденица. Това е началото, нали? Много лошо.